радостен съм за така одобрението и подкрепата и ви благодаря за подкрепата, която Общинския съвет на Монтана е оказвал в тази част, винаги при реализирането на тези програми. Те се намират в различна фаза, но трябва да кажа, че това, което е предвидено на 90% е контрактувано вече в този програмен период, който е до 2013 година. Добавката към днешната сесия, за което помолих и благодаря на съответните комисии, които са го разгледали, е за един проект Монтана бизнес при открити врати с една богата, хубава италианска община, която е водеща. Ние сме партньор, с испанската е обратно, Ново Лигуре в областта Пиемонте в Северна Италия. И това е нещо, което сте разгледали допълнително на комисиите. Една справка, но за съжаление от нея не стават ясни много неща. Значи, тук в справката, която е направена, е видно, че сме продали имоти за 162 514 лева и предстоят продажба на имоти за 136 000 лева. Но моето питане беше отправено относно това да имаме яснота. Какви имоти има общината, какво сме продали до сега, какво подлежи на продажба, като проценти, като съотношения, да знаем за какво става дума и къде отиват парите в крайна сметка.